сега още един интересен казус от изминалите избори на първи тур. Видеонаблюдение имаше в над 11 700 секции. В голяма част от изборните помещения, обаче на практика нямаше излъчване на живо. До какви ситуации се стигна, обобщава Християния Червенкова. Така, вече сме в ефир. Краят на изборния ден. Кандидат кмета има желание да присъства по време на изборите. Всички кандидат кмета имат право да бъдат тук. И старт на изборното реалити от хиляди секции в страната. Броенето пред камера показа емоциите от кухнята на преброяването. И трима души работят, другите гледат. Айде! Ела тук да броим, къде отиде там са? Защо и Елка, вземи телефон бе, човек бе! Въпреки, че за втори път телефоните участват в изборите, хората отново се затрудниха да ги поставят правилно. Чакай малко листа да бъда покъде. О, майко, с не използвам. Осе и тия посек, моля се. Не липсваха режисьорски похвати за креативни кадри. Нагоре с краката, обърнати вляво и дясно. Някои снимаха тавана, а не масата с бюлетините. В село Черешка, община Джебел, броиха бюлетините изцяло на турски език. В плевенското село Боковлък в две съседни помещения действаха различно. В едната секция показваха всяка бюлетина, въпреки че не е задължително. В другата масата с хартията остана скрита от членовете на комисията. На фона на ориенталски ритми отчитаха резултатите в село Долно Осеново. Докато брояха, хора в движение научаваха методическите указания на ЦИК. Помниш ли къде трябва да се пише черта, а не нула? В Джебел от 44 секции излъчваше само една. 57. 57. Във велинградските села предпочитана беше една политическа сила. Имаше и доста невалидни бюлетини. Невалидна? Стотици секции не излъчваха на живо. Ако дойде някой на проверка, ще ни засече. Проблемите при видеонаблюдението обаче не са причина за оспорване на резултатите. Запис има.